Здравейте хора! Здравейте хора, аз съм Водолей Аз съм Риви. и добре дошли в едно видео. Да, днес Много. ще направим един unboxing на неща, които си купихме от един магазин в Молани. И също така, освен тях, си купихме и нещо корейско, което трябва да разберем как трябва да направим, естествено. Това си взех аз. И това си взех аз. То беше последното, нейното имаше още доста. Две. И доста. Моето беше едно, нейното. Да, както и да е. И сега ще ви кажем кои не искаме. Освен това, кое не искаме да ни се пада и нали тези неща. Камък на хартия. Камък на хартия. Раз, два, три. Раз, два, три. Явно съм аз. Добре, така, значи това е моето нещо, което си взех. Да, така. Като нали в серията са около 12. 12 са в серията и едно мистери. Като аз нали по принцип искам да ми се падне всичко, но не и тази. Надявам се тази да не ми се пада и която и да е друга става, но може би имам... тая много ми харесва, не знам защо. Тази плачещата. Да, сега да го анбоксвам или ти сега да представиш това твоето? Да, сега. ето моето. Аз си харесвам всичките, освен за първи път през живота да не харесвам това, защото дори не знам какво е. Да, и сега представяш си мистери, че се пада и бум-бам. Добре, така, при мен някой явно е нямал търпение и дори го е почнал да го отваря, така че аз просто ще го довърша. Да, бро. Точно така, супер. Да, бро. Да, супер. Да, човек, някой според мен просто го е отворил преди мен. Добре, така. Отворихме го, не satisfying. И... Леми си. И сега вадим го от кутията. Чакайте, гайс, кажете какво е. Нещо хубаво. Не трябва да го разпакуваме. Добре. Мага. Чакай, как тук вътре? Чакай. Птичка. Деня. Показвай на зрителите, че се отваря. Ша. Тук имаме колекционерската книжка, която ще разгледаме сега. Чакай с аурата да пусна какво е. Аз ви казах кое искам, то е също тук на опаковката. Пак ще ви я покажа, надявам се да я виждате. Ето тази, плачещата и сега просто ще я отворя толкова. Тук се чудя какво има. Какво има? Има карта, гайс. Така, гайс, леко инцидент. Тук е също картата на героя, който е вътре. И нека да го отворим. Дано да е нещо хубаво. Маля, ако е тази, която не искам, ще се застрена. Damn! Добре! Значи падна се тази, която спайси. Сега ще отворим и картичката й. Изглежда много забавно. Може да го отворим? Хубаво изглежда, исках да кажа. И картата доста готина. Сега моето. Ето е картата, ето е нея. Да, това е. Виж, може да си ги нареждаш на кутийката тогава. И мога да я сложа вътре, като нали си има стан. Нещо. Така, да видим какво се е паднало на мен. Аз много искам сивото. Така, ето. Шменси. Така. Всяко е мистери. Искаш ли аз да видя първо? Не. О, вътре виждаш. Мистерито ли е? Май. Не, ето това е този. Оле ти сладко, виж ти го. Майко, наистина е сладко, ето го. Имаш ли карта или нещо? Мага, имаш карта за сканиране нещо. Да. Сладурче. Да, това са готините неща, които получихме. И на мисис. Да го сложим? Тук ще го сложим. И така. Ще го закача на чантата. И те да ми се го сложим. Спайс. Да си купя другото. Ма нямам пари. Чакай, това наистина може ли да се отвори? Изглежда като да може. Не го За отваря. момент си помислих, че може да се ядат тези неща вътре, ама явно не може. Какво ли ще да бъде в другото? Не, харесва. Магат.
Много е готина, харесва ми. Прилича на мен, когато се изнервя. Сега ще отворим корейското нещо. Като първо ще се върнем и сега. Така, завърнем. Не. Така, гайс, завърнахме се, отворихме и пакета, който беше доста трудно, честно. И сега тук вътре имаме, имаме две такива. Имаме две корабийки, така да кажем, и ние нали си ги пълним с меда. Това май мед или не знам какво е. По принцип е мед. То си го нали, смечка, да подразбира се, че е мед. Ще пробваме корейски мед? Какво да кажа? Искаш ли да го отворя? Сими, дай, аз да го отворя. Заповядай. Не, то ще затворим с такова, не са толкова тъпи. Виждате ли? Корейците не са. Мете. Аз не О, съм... това е много мекичко, човек. Аз не съм любител на мед, ама... Добре, сега, видеото ето ще вижте как е страдаме. отвътре. Дай По този сега, начин. аз да го... Първо си служи твоето. Оле, Damn! Вау! Много е... ето. Да, мед като мед, ама корейски. И се надяваме да е годно, защото ако не е годно... годно е, да. До 20 декември 26-та. Дай ти. Шме. Чуй дали е за ядене на края. Ето май наистина догоре трябва да го сложиш. Добре, чакай, ще се опитам да ти запазя и на теб. Как се чува обаче? Клак. То може направо се настъпи. Мисля, че при мен това е добре. И тебе още ще сложим. Стига, не съм любител на мед. Добре. Чуй се да. О, И после ще го затворим. Така. Чакай да видим дали ще се получи това, което бяха сложени на... И се очаква, че когато го отворим, ще се получи... купи го. Ами, виж какво... Гайс, вижте какво го дават тук. На самата Купи картинка... го. I still... Моето се разчу. Да, нищо не се получи, невероятно. Защо се хванахме това? Както и да е, сега ще го изям като прасенце. Също са вкусно, ама... Леко е сухо. Този мед... Няма вкусно мед. Да. Меда е много хубаво. Ето това беше. Има вкус на българските пакетчета. Не знам, аз не съм любител на мед. Това беше от нас. За вас. Малък анбоксинг. Чао! Чао, гайс!